Здравей, аз съм Крис Младенов и днес ще си говорим за две от най-често допусканите грешки, когато ни се наложи да сменяваме съединител на Estronic скоростна кутия. Знаеме, има два варианта на Estronic кутия. Едната е в напречно разположените мотори, едната е в надлъжно разположените мотори. Става въпрос за надлъжно разположените мотори, истинската Estronic кутия. Ето тук виждаме съединителя, той идва ето в това състояние. Най-честата грешка, която се допуска, е, че демонтираме ето този капак от стария съединител и на пръв поглед няма някаква особена причина той да бъде заменен. Тук обаче производителът ни е заложил един капан за неопитни механици, за неопитни сервизи, които след това правейки тази грешка си купуват съединител още веднъж. Какво се случва с стария капак? Виждаме в капака имаме лагер, който също се сменя заедно с капака. Каква е причината за това нещо? Веднъж монтирано и работило, имаме различна вибрация на самия съединител, т.е. различно движение в работен процес и износване на алуминиевата част на капака или по-скоро неговото легло. Оттам вече, дори да монтирате нов лагер, това легло вече е износено по един специфичен начин. Специфичен начин, който обикновено предизвиква вибрации, специфичен начин, който обикновено много скоро след монтажа на новия съединител го кара чрез вибрацията, която прави, да износва ето тези пръстени, които разделят линия 1 от линия 2. Износвайки тези пръстени, износва съответно и кошницата, която е отдолу, и когато свалите съединителя заради вибрации, буквално този свъляне, макар и нов. Втората най-често допускана грешка, дори да знаем, че трябва да сменим капака, този лагер идва отделно от самия капак, т.е. ние трябва сами да си го монтираме. Ето тук виждам един елемент, една подложна шайба, която е хубаво да се знае, че нито един капак не се произвежда с универсален размер на леглото, т.е. нито един капак не е еднакъв един с друг. И за това има схема и по-точно формула за изчисляване дали е необходимо към конкретния лагер да се добави една, две или повече от, зависи от необходимостта, такива дистанционни шайби. Обикновено се монтира лагера, монтира се за контрещата зегирка, която го държи, и си казваме, задачата е приключена. Да, не само, че доста често под лагера трябва да имаме и такава подложна пластина и съответно тогава чак да заключи за контрещата зегерка. Какво се случва, ако пропуснем пластината, не сме сметнали правилно дълбочината? Монтираме, заключваме. Това, което се случва, е, че всеки път, когато съединителът е в работно положение, се получава луфт между лагера и капака и се получава едно блъскане, което съвсем скоро започва да се усеща като различни, дали вибрации, дали блъскане при спиране на автомобила, и когато свалите този капак и демонтирате лагера отново, виждате, че той се е блъскал в стените на въпросния капак. Това
приятели, са две от най-често допусканите грешки, когато става въпрос за смяна на съединител на електронни кутия. 7 степена, както казахме и в началото на клипа, в надлъжните мотори. Ако искаш още конкретни тактики като тази, те съветвам да чекнеш какво има в линка по-горе. Давам ти един промокод, за да можеш да спестиш някой лев.